Човек е това, което еде, казват философите. Чрез храната можеш да научиш много за начина на живот на хората от даден регион, за техния поминък. Когато пътешествието се допълни с вкусна храна, преживяванията стават незабравими. Отправна точка на нашето кулинарно пътешествие е Созопол. Древна Аполония съчетава дух, романтика, история, археология, но не на последно място градът привлича с неповторимите си рибни ресторанти за всеки вкус. Защото именно риболова е поминъка на местните хора от антични времена до днес. Корабите са отплавали от Созополското пристанище за древна Елада пълни с паламут и скумрия, лефер, цаца и сафрит. Созопол е мястото, където рибата идва в чинията направо от морето, а нанизите чироси, провесени като гердани по созополските улици, примамват любителите на сушена риба. Тук има крайбрежни, непретенциозни ресторанти с дървени пейки, където можеш просто да похапнеш прясно уловена пържена цаца. Но има и изискани рибни ресторанти, където изкусни готвачи ще те накарат да се влюбиш в майсторски приготвената риба и ястия от аквакултури. Не случайно съществува понятието кулинарно изкуство. И Созопол е мястото, където всеки турист може да го изживее с всичките си сетива, да го възприеме като форма, мирис, цвят, съчетано с шума на вълните, които се разбиват в скалите. Особено привлекателни са рибните ресторанти, разположени един след друг по панорамната алея до южната крепостна стена. Стария Созопол от 1974 година е обявен за архитектурен и археологически резерват. И този факт дава допълнителна емоция, защото тук можеш да съчетаеш хубавата морска храна с усещането, че си на място, където витае духа на различни цивилизации. Тези ресторанти ще ти предложат оригинални созополски рецепти за паламут, карагьоз, кефал, сафрит, хамсия, калкан, попчета, миди, свежи салати с кариди и невероятна атмосфера. От тук се разкрива панорама към Созополския залив. Можеш да наблюдаваш лодките на рибарите и да се любуваш на гларусите и чайките. Храненето е в топ 3 на любимите туристически дейности, а 100% от туристите се хранят, когато пътуват. Затова кулинарният туризъм е една ниша, която Созопол успешно разработва. Втората група ресторанти в древния град се намират в близост до пристанището в Созопол. От тях се открива неповторима гледка към морето, островите Свети Кирик и Юлита, Свети Иван и Свети Петър. Сядайки в уютните ресторанчета, туристите стават свидетели на това как идват рибарските лодки с богатия улов и как директно от рибната борса на пристанището собствениците на ресторанти зареждат кухнята с даровете на морето. В новата част на града също можете да се отдадете на кулинарни приключения. Тези от ресторантите, от които не се вижда брега, компенсират липсата на панорама с подходяща аранжировка, така че нито за миг няма да забравите, че сте близо до морето. Наред с традиционни созополски рецепти, като печени чирози по-созополски, миди по-созополски, паламут по-созополски, със всяко хранене може да се роди и ново кулинарно откритие, родено от въображението на вашия майстор-готвач. Най-важното в нашето кулинарно приключение не е Созопол да ви впечатли с супер скъпи и елитни ресторанти. Такива има във всеки голям мегаполис. Древна Аполония ще ви предложи уютни ресторанчета, приютени от старите созополски улички, където ще усещате морския бриз. Мирисът на прясно ловена риба ще ви преследва навсякъде, а старините наоколо ще ви разказват легенди за пирати, антични храмове и свети мощи. Така завършва нашия опит за пътуване из созополските ресторанти.
Когато дойдете в Созопол, непременно се изберете един, според вашият вкус. Кулинарната приказка се заслужава, а главният герой в нея сте само вие и даровете, които морето щедро дарява в този град, сякаш роден от вълните.